So this morning, the first meditation is going to be to ground and activate our individual ascension codes. И така тази сутрин първата медитация ще бъде за заземяване и активиране на нашите лични кодове за възнесение. Physical body, light body and so on. В физическото тяло, светлинното тяло и така нататък. So I'm going to activate the gate again to connect with the collective consciousness of the multidimensional ascended masters. И ще активирам портата отново, за да се свържем с колективното съзнание на мултиизмерните и възнесените учители. And just to warn you, during this meditation, you may hear something like beep. И просто искам да ви предупредя, по време на тази медитация може да чуете нещо като beep. And this beep will be my remedy machine. Това ще бъде моята машина за приготвяне на лекарства. I'm going to, in a quiet part of the meditation, I'm going to connect it up to the Stargate. В някоя тиха част от медитацията ще я свържа с звездната порта. And I'm going to use a code in the remedy machine for activation of light body and subtle meridians and И ще вкарам код в тази машина за активиране на светлинното тяло и установяване на меридианите и наглите. So, okay, I call upon the collective consciousness of the multidimensional masters, the ascended masters. И така извиквам колективното съзнание на мултиизмерните учители, възнесените учители. You can bring your vibrations through the Stargate now. Може да внесете вибрациите си през звездната порта сега. Now so many people have different ideas about what ascension could be. И така толкова много хора имат различни идеи за това какво е възнесение. And as many of you have heard before, there is numerous levels of ascension. И както много от вас са чували преди, има много нива на възнесение. And everybody's completed at least some levels or another. И всеки е приключил с поне няколко нива. Remember, it's all individual. Помнете, всичко е индивидуално. So now the project is to activate the individual ascension codes. И сега проектът е да активираме индивидуалните кодове за възнесение. So now please allowing a full and open radiation of this divine love and divine light through your hearts. И сега моля, позволете пълен и отворен поток, излъчване на божествената любов през сърцата си. And at the same time ask yourself a very simple question. И в същото време си задайте на себе си много прост въпрос. Am I prepared to change and leave the old thinking paradigms behind? Готов ли съм да се променя и да оставя парадигмите на старото мислене зад себе си? And move into a new way of thinking and a new way of interacting with the third dimensional reality. И да премина към нов начин на мислене и нов начин на взаимодействие с триизмерната реалност. Give you a few moments to think about this. Ще ви дадем няколко момента да помислите за това.
individual answers to yourselves or of no consequence to us. You have free will, of course. И така вашите индивидуални отговори към себе си, те нямат последствия за нас, вие имате свободна воля, разбира се. And now we have the next question for you to think about. И сега имаме още един въпрос към вас, за който да помислите. Are you prepared to leave behind your old concepts of connecting with your I am presence and interacting with multidimensional descendant masters? Готови ли сте да оставите назад старите си представи за свързване с вашето аз съм присъствие и комуникация с възнесените учители? To move forward in your expanded way of interacting with creation, it is necessary to put aside the old belief systems you may have integrated. И за да минете напред към вашите разширени начини на взаимодействие с творението, трябва да оставите назад, зад себе си, вашите стари представи и вярвания. So I am now going to allow another being to speak through me. Сега ще позволя на друго същество да говори през мен. So, good morning to you all. Добро утро на всички вас. Namaste. Намасте. The divine within me salutes and recognizes the divine within you. Божественото в мен поздравява и разпознава Божественото във вас. I am Kuthumi. Аз съм Кутуми. So it brings me great pleasure to be able to communicate with you in this manner. И за мен е огромно удоволствие да мога да общувам с вас по този начин. And to be able to communicate not only by the spoken word, but to assist those that are willing to receive, to interact energetically. И не само да общувам чрез словото, но и да съдействам на всички онези, които искат и са готови да взаимодействат с мен енергийно. And I come to speak to you on the subject of what we might call new ways of thinking. И идвам да говоря с вас за това, което можем да наречем нови начини на мислене. And we are first of all going to discuss a new way of thinking about yourself and what you are. И първо ще обсъдим тези нови начини на мислене относно това, кои сте вие и какво сте. I notice through interacting with beings that are incarnators, humans, many things. Аз съм забелязал чрез взаимодействието си с същества, които са въплатени в човешки тела, много неща. And I see the greatest obstacle that you create for yourselves is the beliefs of what you are. И виждам, че най-големите препятствия, които създавате за себе си, са онези вярвания за това, което си мислите, че сте. I notice that many live with the energies of self-judgment and self-blame. Забелязвам, че много живеят с енергиите на самоосъждането и на самообвинението. And in this
energy of self-blame and judgment is also interwoven the energy of guilt and victimhood. И тази енергия на самообвинението и самоосъждането е умесена и с чувството за вина и чувството да бъде жертва. So now I am here to inform you that this is all just an illusory program. И аз съм тук сега, за да ви информирам, че всичко това е една илюзорна програма. And this illusory program you have integrated that you think it's real. И тази илюзорна програма вие сте интегрирали така, че мислите, че е истинска. And you believe that this is the human condition and that you have to live within the confines of. И вие мислите, че това са човешките условия, в които вие трябва да живеете. This is totally incorrect. Това е напълно погрешно. It is now necessary to, if you wish to move forward in your advancement of knowledge, consciousness and interaction with Source. И е необходимо, ако вие искате да минете напред в вашето познание и взаимодействие с източника, it is necessary to totally put this aside. Необходимо е да оставите напълно всичко това настрани. And understand that all beings are equal. И да разберете, че всички същества са равни. And this phrase, all beings are equal, means one thing very simply. И тази фраза всички същества са равни означава едно много просто нещо. That your true essence is the divinity of love and non-judgment. Че вашата истинска същност е божествеността на любовта и неосъждането. Freedom from guilt and victimhood. Свобода от вината и съзнанието на жертвата. Freedom from fear. Свобода от страх. Can you imagine what your life might be like without carrying these things within you and believing it? Може ли да си представите какъв би бил живота ви, ако не носихте тези неща в себе си и не вярвахте в тях? For many, the mind cannot understand this, but it is a fact that the heart already knows this. За много от вас умът може би не може да разбере тези неща, но е факт, че сърцето вече ги знае. Let me just give you a short discourse on your beliefs. Нека ви дам една такава кратка реч за вашите вярвания. Your life experiences have shaped your beliefs. Вашите житейски преживявания са оформили вашите вярвания. These beliefs have caused you to think that you are the energy of these beliefs. И тези вярвания са причинили това вие да мислите, че вие сте енергията на тези вярвания. These beliefs shape the way that you interact with reality, but also with other beings. Тези вярвания са оформили начина, по който вие взаимодействате с реалността и с другите същества. And interwoven with these beliefs is, shall we call it a fairy tale or a story? И преплетена с тези вярвания е, нека така да я наречем,
приказка или история, this fairy tale or this story is what you carry with you and who and what you believe you are. тази приказка или тази история е това, което вие носите със себе си и вярвате, че сте. Shaped by life experiences. Оформена е от житейските преживявания. Be they emotion, trauma, and so on. Независимост дали те са свързани с емоции, травми и така нататък. And in the end you start to believe that actually you are this story that your mind has created. И накрая вие започвате да вярвате, че вие сте тази история, която умът е създал. I would ask you to ask yourselves now, who and what would you be without the story that you believe you are? Сега ще ви помоля да се запитате кой и какво бихте били без историята, която вярвате, че сте. Give you a moment or two to think about this. И ще ви дадем момент-два да помислите за това. I would respectfully inform you that you are not the story you think you are. Аз с уважение ще ви информирам, че вие не сте историята, която мислите, че сте. You are the perfection of the divinity of source. Вие сте перфектността, божествеността на любов, на източника. It is your mind and emotion that keeps you prisoner. Умът и емоциите ви държат затворник. Your heart is crying out to you to allow it to manifest in your life stream energy. А вашето сърце вика със всичка сила и плаче вие да позволите тази перфектност да се появи в вашия житейски поток. Your mind and emotion driven by ego says, but, what, but. Вашият ум и емоции, които са водени от егото, казват но, какво? If I have to leave the story behind that I have identified as myself, who will I be? Ако трябва да оставя историята, с която се идентифицирам, кой ще бъда след това? It is very simple who you will be. Много е просто кой ще бъдете. You will be a living radiator and conscious receiver of this divinity of love. Вие ще бъдете жив, истински приемник и предавател на тази божественост на любовта. You will be able to live from the heart without interference from the polarities of mind. Ще можете да сте способен да живеете чрез сърцето, през сърцето, без намесата на тази полярност на ума. You will integrate the ability to understand that each breath that you take is a sacred breath. Ще интегрирате това познание, тази способност и ще знаете, че всеки дъх, който поемате, е свещен дъх. That every action that you perform, shall we say, is a sacred dance on the stage of life. И че всяко действие, което изпълнявате и занимание, с което сте заети, така ще го наречем, ще е свещен танц на сцената на живота. Just imagine for a moment
dancing on the stage of life. Представете си за момент какво е да танцуваш на сцената на живота. Free from the restraints of mind and ego. Свободни от ограниченията на ума и егото. The spontaneity of action in love. Спонтанността на действието в любов. Think about the difference that this would make to your conscious experience. Помислете за разликата, която това ще създаде в вашето съзнателно преживяване. Surely, it is not a difficult question to answer and understand. Със сигурност не е труден въпрос, на който да си отговорите и да разберете. Free of these emotional ties and restrictions and attachment to your supposed lifetime story. Когато сте свободни от тези емоционални връзки и вече не сте привързани към така наречената ваша житейска история, To take you back into the energy of, shall we call it, the innocence of childhood. ще се върнете към тази енергия, нека я наречем невинността на детството. Maybe you can search your memories and remember the spontaneity of childhood. Може би може да потърсите в спомените си и да си припомните тази спонтанност на детството. Maybe you remember walking down the street. Може би си спомняте как сте вървяли по улицата And deciding that you will only step on one color of stone on the sidewalk. и сте решили, че ще стъпвате само на един определен цвят от камъните на тротуара. So you skipped and hopped. И сте пропускали останалите, сте подскачали. You didn't think, what will people think about me? Не сте си мислили какво ще помислят хората за мен. I have to be grown up and responsible. Трябва да бъда възрастен и отговорен. You just lived in the spontaneity of the moment. Просто сте живяли в спонтанността на момента. With the energy of joy flowing through your heart. С енергията на радостта, която тече през сърцата ви. Imagine what that spontaneity could do for you now. Представете си какво може да направи тази спонтанност за вас сега. It could be a life-changing experience, couldn't it? Може да е преобръщащо живота ви преживяване, нали? So I encourage you, И аз ви насърчавам, bring back this spontaneity. върнете тази спонтанност. Erase the story. Изтрийте историята. I just remind you again, you are not that. И пак ви припомням, вие не сте това. You are the divinity of love, the perfection of source. This is your inherent nature. Вие сте божествеността на любовта и перфектността на източника. Това е вашата вродена природа. I encourage you to consciously pay attention. И аз ви насърчавам непрекъснато да бъдете внимателни To the way your mind takes you. за начините, по които ви води ума. And when your mind takes you away from the perfection, И когато умът ви отведе далеч от перфектността, move your mind again into balance. преместете го, върнете го обратно в баланс. Remember, the mind has two opposites, and these two opposites are always struggling with each other for dominance of thought and emotion. И помнете, умът има две противоположности и те непрекъснато се борят помежду си за
доминиране на мисли и емоции. And this is why we encourage you to live in harmony, and this harmony means the balance of the two sides. И за това ви насърчаваме да живеете в хармония, а тази хармония означава баланс на двете страни. This balance allows the love to flow through the hearts. И този баланс позволява на любовта да тече през сърцата. And as it has been said to you so many times before, this love is not emotion. И както ви е било казано много пъти преди, тази любов не е емоция. It is true balance. А истински баланс. And an openness И отвореност to interact with the rest of creation in this harmony and balance. Отвореност за взаимодействие с останалото творение в хармония и баланс. And whatever you think about yourself, И каквото и да мислите за себе си, this is your natural state. това е вашето естествено състояние. So I ask you, please be gentle with yourselves. И за това ви моля, бъдете нежни със себе си. Because continuing or indulging in further judgment of yourself is non-constructive. Защото ако продължите да прилагате това самоосъждане към себе си, това не е конструктивно. Cultivate compassion to oneself. Отгледайте състраданието към себе си. Cultivate this non-judgment of oneself. И отгледайте това неосъждане към себе си. Many say, I am compassionate to all. Много казват, аз съм състрадателен към всичко. But I find it hard to be compassionate to myself. Но ми е трудно да бъда състрадателен към себе си. If you are not compassionate to oneself, you cannot truly be compassionate to others. Ако не можете да сте състрадателни към себе си, не може да бъдете истински състрадателни към останалите. Some say, I love everything. Някои казват, аз обичам всичко. But I do not love myself. Но не обичам себе си. Again, without loving oneself, it is impossible to love others. Отново, без да обичате себе си, не е възможно да обичате другите. The transformation begins with the self. Трансформацията започва от себе си. As you move along this path of transformation, И когато се придвижвате по тази пътека, този път на трансформацията, for it is a path, защото това е път, the masters before you also walked these paths. и учителите преди вас също са минали по този път. I've walked my path on earth in numerous lifetimes. Аз съм вървял своят път в многобройни животи тук на земята. And as I walked this path, the transformation took place with every step. И докато съм вървял по всичките си житейски пътища, трансформацията се случвала с всяка стъпка. Even if I was not aware of it. Дори ако не съм осъзнавал това. And each experience in every lifetime assisted me in understanding that it is all about allowance. И всяко преживяване във всеки живот ми е съдействало за това да разбера, че всичко се свежда до позволението.
allowing myself to live with true knowledge and acceptance of my perfection. Да си позволя да живея с истинското познание и приемането на моята перфектност. That I am a piece of source like you. И че аз съм част от източника като вас. Until one day, Докато един ден the total realization came upon me тоталното на осъзнаване дойде при мен. through this total realization. Чрез тази тотална реализация I was able to integrate enough light in my physical body аз бях способен да интегрирам достатъчно светлина в физическото си тяло, to give me the ability че да ми даде възможност to move into other realities. да мина към други реалности. So just accept that the so-called experiences of suffering И просто приемете, че така наречените преживявания на страдание the so-called experience of trauma and emotion и така наречените преживявания на травма и емоции are really not you. не са това, което сте вие. Не сте вие. Your true essence dwells within your heart. Вашата истинска същност живее в сърцата ви. In this truth, beauty, harmony and love. В тази истина, красота, хармония и любов. You could say that each individual is a beautiful flower. Може да кажете, че всеки един от вас индивидуално е едно красиво цвете And sometimes this flower is just closed. и понякога това цвете е затворено, просто затворено. And let us say this flower is living in the shade. И да кажем, че това цвете живее на сянка. It does not receive the sunlight much. Не получава много слънчева светлина. It struggles. То се бори. All living things require the sun to bloom. Всички живи същества имат нужда от слънцето, за да разцъфнат. Let's say the flower is overshadowed by other bushes and trees. Да кажем, че това цвете е засенчено от други храсти и дървета. Let us say that in the human condition, these bushes and trees are the illusions that you've built up. И нека кажем, че в човешката обусловеност тези храсти и дървета са илюзиите, които сте изградили. And then all of a sudden the gardener comes along И изведнъж идва градинарят and decides it is time to clear all this tangle of bush and overhanging trees. и решава, че е време да почисти тези преплетени храсти и надвесени дървета. All of a sudden the flower has sunshine all day. И изведнъж цветето има слънчева светлина по цял ден. Well, this is you. Това сте вие. Once the fog of emotion and illusion is cleared, Веднъж, когато падне мъглата на емоциите и илюзиите, it is not the sun that shines upon you. не слънцето свети върху вас. It is the divine love and the divine light. А божествената любов и божествената светлина It is allowed to flow and shine upon you without hindrance. на тях им е позволено да текат към вас и да блестят без пречки.
Remember, you do not need to struggle. Помнете, не трябва да се борите. As you consciously allow this divine light and this divine love to flow through your heart, you will open and blossom like a flower. И когато съзнателно позволите на тази божествена любов и светлина да текат през сърцата ви, ще разцъфнете точно като цветето. The true beauty of your essence will shine through to the world. Истинската красота на вашата същност ще заблести в света. Not only will it radiate from your hearts, Не само ще се излъчи през сърцата ви, it will radiate from your eyes. ще се излъчи през очите ви. It will radiate in the smile that you keep upon your face. Ще се излъчи през усмивката, която не слиза от лицата ви. And when others see these shining eyes, И когато другите видят тези светещи очи and this smile upon your face, и тази усмивка на лицата ви, you will assist them also in allowing their true essence to shine through. вие ще им съдействате на тях да позволят тяхната истинска същност да заблести. Please continue to sit and breathe easy. И моля, продължете да седите и да дишате спокойно. And I have permission to bring an energy through the Stargate from the keeper of the Stargate. И имам позволение да внеса енергия в звездната порта от пазителя на звездната порта, to assist you in clearing this illusion of the beliefs of who and what you are. която да ви съдейства за пречистване на тези илюзии, изчистване на тези илюзии и вярвания за това, което мислите, че сте. As we always say to you, the choice is yours, of course. Както винаги ви казваме, изборът е ваш, разбира се. If you would like to accept, affirm, I accept, I am what I am. Ако искате, утвърдете, аз съм това, аз съм, аз приемам. If you don't want to accept, this is also perfect. Ако не искате да приемете, това също е перфектно. You have a free choice to live whatever you choose. Имате свободен избор да живеете каквото изберете. I am not here as a being to chastise you. I am here as a being to encourage you in this divinity of love. И аз не съм тук като същество, което трябва да ви пречисти, а като същество, което да ви насърчи по тази божественост на любовта. Going to bring a full and open radiation, or as full and open radiation as we can through the Stargate now. И сега ще внеса пълно и отворено излъчване, толкова колкото е възможно да бъде внесено в звездната порта. As it radiates through the Stargate, it is connecting with your emotions. И докато се излъчва през звездната порта, то се свързва с вашите емоции. You can request that it harmonizes and balances and erases these emotions that you relate to as you. И може да поискате да пречисти, хармонизира и балансира тези емоции, към които се отнасяте и мислите, че това сте вие.
So now I'm going to, again with permission of the gatekeeper, Сега отново с позволение от пазителя на портата start bringing through the gate some series of information or codes, if you would like to call them this. ще започна да внасям поредица от информации или кодове, ако искате така ги наречете, And relate to each individual present. които се отнасят към всеки един индивидуално от тук присъстващите, To wake up the dormant codes of your own ascension process. и те ще събудят спящите кодове за вашия личен процес на възнесение. Remember, it is an individual process. Помнете, това е индивидуален процес. And although you have been told this before, I will remind you once more. И въпреки, че ви е било казано преди, аз ще ви напомня още веднъж. It is not a mechanism of escape. Това не е механизъм за бягство. All will need to complete the path in this reality. Всички ще трябва да завършат пътя в тази реалност. You cannot avoid the path. Не може да избегнете този път. Just take each step along the path with joy in your hearts. Просто предприемайте всяка стъпка по пътя с радост в сърцата си. You will reach the destination. Ще стигнете крайната цел. It will not be the final destination, but a destination. Ще стигнете до дестинацията. Няма да е крайната цел, но ще е цел. And your next level of your ascension process will take place. И вашето следващо ниво на процеса на възнесение ще се случи. So now if you would wish to accept, И сега, ако желаете да приемете, this must be the source on the phone, сигурно източникът се обажда по телефона bringing a personal message. и носи лично съобщение. Never mind, we will switch on the speaker. Нищо, ще включим високоговорителя, So you may all hear the message. за да може всички да чуете посланието. So the message is, И съобщението, посланието е: are you ready to accept? готови ли сте да приемете? If the answer is yes, Ако отговорът е да, for each individual now, we bring the relevant energy through the gate. за всеки един индивидуално внасяме уместната енергия през звездната порта Into the physical body, в физическото тяло, into the etheric body, в етерното тяло, into the light body, в светлинното тяло, now we will sit and allow this to integrate. Сега ще постоим и ще позволим на това да се интегрира.
And now, if you feel it's relevant for you, when I use the command activate, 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 I would ask you in your minds to use the command I activate, I activate, I activate. И сега, ако смятате, че е уместно за вас, и аз използвам командата активирам, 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 сега, ако смятате, че е уместно за вас, използвайте във вашите умове командата аз активирам, аз активирам, аз активирам. Remember, we're encouraging you to take responsibility for your own activities and path. Помнете, ние ви насърчаваме да поемете отговорност за вашите собствени действия и път. So, although we are always willing to assist, remember now is the time to stand in your own power and command. И въпреки, че ние винаги ви съдействаме и желаем да съдействаме, сега е момента да застанете в своята собствена сила и да нареждате. So, here is the trigger. Activate, activate, activate. И ето го на ключът. Активирам, активирам, активирам. So, like Katumi, are going to bid you farewell. И така аз, Котуми, ще ви кажа довиждане. And again, the divine within me salutes and recognizes the divine within you. И отново Божественото в мен поздравява и разпознава Божественото във вас. Of course, in the language of my last life, it is Namaste. Естествено, на езика на моя последен живот е Намасте. So my heart resonates with your heart. И моето сърце резонира с вашите сърца. And I would just finally remind you, allow this divine love to flow through your hearts and speed your journey into freedom. И като последно ще ви напомня отново, позволете на Божествената любов да тече през сърцата ви и да ускори вашето пътешествие към свободата. So I ask you to continue to sit quietly because our facilitator is going to do more activity with you. Ще ви помоля да продължите да стоите спокойни, защото нашият водещ ще продължи с още някои дейности.